Най-лошите свалки. Най-лошите свалки в клуб. Напомняш ми на мама. Напомняш ми на мама. Напомняш ми на мама. Тук е семената течност на един нигерийски принц. Ние тук ще запознахме. Той е с нигерийско потекло. Извинявай, имаш нещо тук между дърчета. Чакай да го извадя. Умирам! Имам нужда от изкуствено дишане. Ами, аз много обичам бездомни котата да ги прибирам вкъщи. Коте. Познавам ли ви? Ти си като ангел паднал от небето на лицето си.